колеги, наша работа тече лошо. Днес ще ви информираме за всички мерки и мероприятия, които се вземат не само с оглед овладяването на ефекта на разпространение на вируса, но и с оглед материалното осигуряване на всички лица и институции, които имат отговорности за това. Времето още на обяд анонсира мерки по отношение на медицинския персонал. Тук има новина, че те ще бъдат за сметка на препрограмиране на съществуващите оперативни програми, т.е. по-малко ще отварят националния бюджет. По сектори имаме нови разработки буквално в последните часове мерки, които в тази страна ще гарантират допълнително социално дистанциране и по-малко рискове от предаване на заразата. По-лесена и благоприятна позиция всички, които са на първа линия да се грижат за живота и здравето на хората. Но, преди факта, че обемите защитни средства, маски, облекла и друго оборудване, нуждите от тях нарастват неимоверно, се взе решение за създаването на логистично-координационен център или звено. Като негов ръководител ще бъде комисар Николов. Ще започнем с тази нова структура, която ще има за цел да обезпечи по най-бърз начин заявяването, произвеждането на необходимите количества защитни материали, оборудване и адекватното им разпределение до всички, които имат нужда. Подчертавам, тук не говоря само за болници, медицински персонал, говоря всички останали звена, които имат нужда подобно оборудване. Това са социални служби, респективно служители в тях, социални работници, полиция, гранична полиция, комисар Николов. Благодаря, господин вицепремиер. Казвам сега комисар Николов и по разпоредбата на премиера отнес оглавявам логистично-координационния център към Националния оперативен щаб. Основната задача ще бъде да се подпомогнат усилията по получаване, поръчване, разпределение и приоритизиране на необходимите нужди. Тоест, ще стане по-видима дейността на Главна дирекция пожарна безопасност и защита на населението. Утре е второто заседание на щаба, 8 часа при мен, където ще разпределим първите задачи, ще се опитаме да систематизираме дейността, как да постъпват заявките и съответно как да бъдат разпределени те. От утре по линия на оперативна програма развитие на човешките ресурси ще бъдат заделени 20 милиона лева, които ще могат да бъдат изразходвани приоритетно за допълнително възнаграждение на персонала, който е ангажиран на първа линия в здравните лечебни заведения. Това са лекари, медицински сестри, санитари, служители на регионалните здравни инспекции и служители на центрове за спешна медицинска помощ. По 1000 лева ще бъде допълнителното месечно възнаграждение, което те ще получават за работата, която вършат. В допълнение, средствата, които са заделени по оперативната програма, ще могат да се използват и за осигуряване на безопасни условия на труд, подобряване на работната среда, оборудване, обзавеждане, консумативи, необходими за медицинската дейност, транспорт между болничните заведения, както и по домовете на пациентите, които са под карантина. Ще бъдат предоставени допълнителни мерки, които ще бъдат свързани с преодоляване на стреса на тези служители. Също така, в рамките на следващите 3 дни, допълнителни 20 милиона лева от новото оперативната програма за развитие на човешките ресурси ще могат да бъдат на разположение на общините, за да подкрепят и да разширят обхвата на съществуващата към момента патронажна грижа, която те изпълняват. Към момента патронажната грижа обхваща около 43 000 потребители, ще можем да разширим патронажната грижа и към хора с увреждания, така също и към семейства и хора, които са под карантина заради контакт с заразени от COVID-19. Допълнително и към момента социалните работници в цялата страна разнасят храна, дезинфектанти и необходими стоки за хора, които са самотно живеещи, които нямат възможност да се самообслужват. Само преди няколко часа доставихме храна и в комплекса за слепи в Люлин, така че дейността на служителите от социалното подпомагане и от социалните услуги продължава изключително интензивно. В допълнение, това
това, което ще предложим. Утре ще обявим всички документи в социалното подпомагане, в заедността, услугите и охраната на труда, чийто срок на валидност ще бъде удължен. А също така ще представим законодателна промяна на всички над 400 000 работещи пенсионери и техните пенсии да бъдат преизчислени служебно от 1 юни, така че те, молим всички тези хора да не ходят в офисите на НОИ. Всичко, което е възможно да се извърши по електронен път и служебно, ще може да бъде направено така. Имаме телефон за различни справки, включително и по отношение на кодекса на труда и на всички тези въпроси на граждани. Този телефон е 0800-88-001. Само за допълнение, създаваме организация, това очаквам да се случи най-късно утре. Да. Всички материали, които се купуват, има предвид маски, защитно облекло, медицинско оборудване, разходите за това да бъдат покрити от Европейския фонд за регионално развитие. За сметка на препрограмиране на някои от оперативните програми. Разбира се, чуват се много гласове от страна на представителите на бизнеса за възможните мерки от страна на правителството за смекчаване на влиянието на кризата, предизвикана от ограничаването на свободната търговия във връзка с избягването на струпването на много хора, специално най-засегнати, съзнаете, търговските обекти, ресторанти, дискотеки, барове. Това, което обсъждаме заедно с представителите на работодателите и ще бъде анонсирано приятно още в утрешния ден, са няколко мерки, които не са панацея, особено ако говорим за дългосрочна криза, но като бързи мерки в контекста на едномесечния срок на извънредно положение биха могли да смекчат натиска върху действително засегнатите бизнеси от ограничението, които налагат. С Българската банка за развитие ще предложим мерки за осигуряване на ликвидна подкрепа за тези бизнеси, които страдат от ликвидна криза заради мерките, които наложи правителството. Като там сме готови с ресурс от държавата да подкрепим и допълнително да капитализираме Българската банка за развитие. В утрешния ден ще предложим конкретни мерки. Днес, между другото, се проведе първа среща между представители на отделни политически партии във връзка с кризата. За съжаление, някои от тях не можаха да присъстват, но това е само първата среща, която се провежда интензивно в следващите няколко дни. Утре при министър Караниколов се създава икономическия съвет, в който са включени представители на работодателите. Там ще поканим и представителите на парламентарно представените политически сили, за да обсъдим възможно адекватните мерки. Тук е много тънък баланса между това какви са възможностите на фиска, който се пълни именно от страна на действащия активен бизнес, и основната функция на фиска, която е да поддържа в дългосрочен план основните функции на държавата. Защото добрата новина е, че имаме резерви, но те при една изключително сериозна стагнация много бързо могат да бъдат изчерпани за финансиране на текущите разходи на държавата. Затова ще има и доста сериозно фокусиране върху приоритетите. Коментирахме с колеги всички проекти, които са по-дългосрочни, които биха могли да чакат да бъдат забавени. Чука се дори гласове от някакви политически партии, дали да не се преразгледа краткосрочно и необходимостта от предоставяне на трансфери към политически партии и други юридически лица, но това, разбира се, на съвсем начален дебат. Това, което искам да предложа, коментирах с госпожа Сачева като мярка, разбира се, краткосрочна, защото тя не може да продължи да работи изключително дълго време, но в началото може да я стартираме като едномесечна мярка. Тези, които са засегнати от ограниченото потребление и от нарушаването на веригите за доставки и имат намерение да съкращават служители, да не го правят, ако преценят на първи етап, а да кандидатстват пред Агенцията за заетостта. За тези служители, за
помощ за тези бизнеси, 60% от възнаграждение, така както би се платило, ако те ги освободят и отидат вкъщи. Тази мярка, разбира се, не може да работи до безкрай, но да се надяваме, че социалните ограничения, които в момента налагаме, ще дадат възможност да избегнем пика на кризата с разпространението на заразата. Така че в средносрочен план да може да възстановим нормалния стопански оборот, в това число и за тези, които са засегнати от първоначалните ограничения. Да повторя, ликвидна подкрепа през Българската банка за развитие и претрансформиране на риска безработица чрез даване възможност на доказано засегнатите от намаленото потребление и от затварянето временно на тяхната дейност да кандидатстват за субсидиране на 60% от възнагражденията на техните служители за период от 1 месец. Защото ако приемем, че те не виждат перспектива и са решили да освободят своите служители, така или иначе те ще попаднат в осигурителната система и ще получават подобни социални трансфери. В същия момент, ако дай Боже скоро тази тежка епидемиологична криза, която сме изпаднали, отмине, те ще трябва да търсят същите и други хора отново да ги наемат, за да възстановят своята дейност. Така че като краткосрочен и първи отговор, ще предложим подобно решение. Фирмите, които планират да съкращават работници, казано засегнати от въздействието на коронавируса в първия месец, да споделят с нас усилията, т.е. ние да поемем 60% от възнагражденията на тези служители. Разбира се, мерки ще се обсъждат ежедневно, следиме примерите и на други държави. Естествено, всеки реагира според възможностите и според черката си. Аз смятам, че мерките, които ни предлагат докторите, свързани с максималната социална изолация, ще дадат своя резултат. Такива са примерите от държавите, които бяха най-засегнати в началото. Говоря за държавите от Азия, Китай, Южна Корея. Ако, разбира се, подобен тип кризи се задълбочат, ролята на бюджета и на държавата ще бъде да гарантира основните функции и изплащането на разходите, свързани с здравеопазване, функционирането на системите за сигурност, като МВР и Министерство на отбраната. Така че не трябва и с лека ръка всички резерви, които са натрупани в страна на правителството, да бъдат за месец-два изкачени, тъй като при една по-задълбочена стопанска криза, вероятно частният бизнес, който е този, който пълни бюджета, също ще изпитва затруднения. Като две краткосрочни мерки, които също са свързани с намаляване на интензитета на работа, ще предложим удължаване на срока за годишното счетоводно приключване и представянето на годишните финансови отчети и декларации по Закона за корпоративното подоходно облагане. Предлагам този срок да бъде удължен до средата на годината, което е 30 юни. Ще предложим и удължаване на срока за плащане на местни данъци и такси с отстъпка, тъй като той изтича в края на месец и имаме изключително големи струпвания на хора, които в последния момент се опитват да се възползват от отстъпката, предвидена в закона, и това е предпоставка за струпване на много хора на място, което знаете, че е основен епидемиологичен риск при този вид зараза. В следващите дни и седмици ще си преоценим приоритетите за големи инвестиционни проекти, това число и проекти, свързани с модернизацията на въоръжените сили, колкото да не е неприятно, сега имаме по-важен приоритет за решаване. След няколко месеца живот и здраве, ако се върнем към нормалния път на живот, тогава ще може да се върнем и към дългосрочните приоритети, които трябва да решаваме. Следващия ден, понеделник, ще анонсираме през Банката за развитие и възможните мерки за ликвидна подкрепа в тясна координация с госпожа Павлова или Павлова, вице-президент на Европейската инвестиционна банка. Те също в следващия ден-два ще анонсират мерки, от които ние можем да се възползваме и които просто ще бъдат разширени като обем. И сега през 4 големи български банки Европейската инвестиционна банка трансферира ресурс, който е на разположение на малки и среден бизнес. Така че всеки ден ще можем да разкриваме нови и нови мерки, които да подкрепят натиска. В същото време ще има и бизнеси, които
печалби, нека да не се изкушават от това, защото това се вижда лесно и ние сме готови не само с законодателни решения, а и с наличния инструментариум нормативен и властови ресурси на държавата, да не толерираме подобно поведение, което освен че е неморално в някои аспекти и незаконно. Благодаря, позволете ми някои думи по отношение на мерките, които се взимат в сектор транспорт, по отношение на сухопътния транспорт. България е коридор между Европа и Азия и Близкия изток, така че ние ще гарантираме спокойното и свободно преминаване на стоки през нашите граници. Мерките, които ще бъдат взети, са свързани с това група от тежки превозни средства, от камиони, да бъдат групирани, да бъдат ескортирани, конвоирани, така както се прави в момента и от останалите държави по нашите коридори. Целта е за определен период от време те да напуснат пределите на страната, говорим за транзитния трафик, както и да зареждат при необходимост и при желание на конкретно определени за това места. Става въпрос за коридорите, които са от сръбска и турска граница, както и от гръцка и румънска граница. По отношение на взаимодействието с останалите страни членки. Постоянен контакт сме с колегите основно от Словения, Хърватска и Сърбия, тъй като оттам тръгва трафика от Италия, там бяха наложени най-тежките ограничения. В момента вече няма български камиони, които да са на словено-италианската граница. Те се насочват към други алтернативни маршрути, било ферибот, било през други възможни места. На този етап вече нямаме камиони, които да са в Италия. Хърватите ескортират динамична обстановката. Чух се с вице-премиера на Сърбия и министър на транспорта. На този етап транзита през Сърбия също е осигурен. Ще координираме с тях на ежечасова основа всички мерки, които могат в динамиката на ситуацията да се променят. Важното е да осигурим от една страна доставките на стоки за България и от друга страна свободното преминаване на транзитния трафик за Близкия изток през Турция. По отношение на въздушния транспорт. Въвеждаме ограничение от 24 часа на вторник за полети от Италия и Испания. Към настоящия момент няма въведени ограничителни мерки от Европейската агенция за авиационна безопасност, затова държавите членки по своя усмотрение въвеждат такива забрани по силата на Европейския регламент. Ние даваме възможност на наши сънародници, пътуващи от тези държави, понеделник и вторник да се приберат с ясното съзнание, че всички, които пристигат от тези дестинации, ще бъдат поставени под карантина. Това е уведомление до авиокомпаниите, те трябва предварително да уведомят пътуващите за тези мерки, които ще бъдат наложени. Ако някой не иска да бъде поставен под карантина, да не пътува. След този период има създадената организация с България да осигуриме полети, ако е необходимо, до Италия и Испания за наши сънародници, които биха могли да изявят такова желание. Нашето намерение е да не оставяме нашите сънародници без превоз в България, още повече, че сухопътният такъв с леки автомобили все по-силно се ограничава. Обръщам се към нашите сънародници, които имат желание да пътуват към Европа с леки автомобили, изтичат си превозни средства, да не предприемат пътуване, ако имат намерение в близките седмици да се завръщат. Завръщането е по-трудно до пътуването, има наложени ограничения по всички гранично-контролно-пропускателни пунктове по отношение на леките автомобили, така че ако нищо не налага пътуването, това със спешност и извареност да се въздържат от такова. По отношение на вътрешния транспорт, националния транспорт, днеска се обсъдиха мерките, които ще се вземат в
български държавни железници. На този етап не планираме редуцирането на влаковете. Даваме си ясна сметка, че пътуванията силно са намалели и пътуващите силно са намалели като бройка, но няма да редуцираме кръвността на движение на влаковете, за да осигурим на пътниците възможност за пътуване в среда с по-голямо санитарно отстояние. Ще наблюдаваме какъв е интензитета на пътуванията през седмицата и тогава ще се прецени, за което предварително ще бъдете информирани. По отношение на автобусния транспорт с превозвачите и с кметовете ще направим преценка през тази седмица по въпроса за транспортната схема и нуждите от редуциране на определени линии, там където не се налага да има осигуряването на такава или не се дублира с железопътния транспорт. Това е от мен. Съвсем накратко, мерките в сектор правосъдие. Имаме готовност в случай, че парламента обсъжда законопроект за извънредното положение, за мерките при извънредното положение, ще предложим да спрат да текат всички процесуални срокове, започнали преди обявяването на извънредното положение до неговото приключване по висящите съдебни и административни производства, освен тези по наказателните производства. Също така да се прекратят всички обявени процедури по публична продан и въвод във владение, обявени от държавните съдебни изпълнители и частните съдебни изпълнители, като след приключване на извънредното положение тези производства се образуват и обявяват отделно. Ограничават се нотариалните удостоверявания до спешните и неотложни заверки, като нотариалната камера осигурява поне един дежурен нотариус за съответния нотариален район при спазване на ограниченията и санитарно-хигиенните изисквания. В затворите са забранени всички посещения, както и извеждането на лишените от свобода на обекти извън местата за лишаване от свобода. Благодаря. Добър ден на всички. Министър Горанов подробно ви информира за първите мерки, които ще предложиме. Длъжен съм ви да ви информирам и за още една среща днес, която беше проведена в Министерство на икономиката, именно с представители на почти всички големи вериги за храни. Някои поради обективни причини не можаха да присъстват. Категорично потвърдиха, че натиска върху магазините определено е спаднал. Тук е момента да благодаря на всички, които работеха в магазините и менеджмента. Наистина изключително добре и стиковано успяхме да поемем тези два дена, но те бяха на първа линия. Разбира се, уточнихме се за някои проблеми, които вчера се забелязаха, знаете, и за тях и за нас беше изключително динамично. Считам, че по най-бързия начин ще ги отстраним, така че ако се случи още един такъв сценарий, да може да отреагираме в пъти по-добре, в пъти по-добре. Това, което казах, е изключително важно. Складовете са им налични стоките, в магазините са им налични стоките. Вчера за момент е имало празни рафтове, но това се обясниха с това, че тъй като имат график за доставка на храни и трябва да се спазва, сега ще разгледаме тази възможност, тези графици да бъдат приоритетни. Затова на моменти щандовете са оставили без храни категорично и те потвърдиха, знаете, преди два дена и производителите също потвърдиха, че храна и стоки от първа необходимост в България има налични. Към момента още един път казвам, абсолютно има успокоен натиск. В потвърждение на думите на министър Горанов, че не всички сектори в момента изпитват трудности или са в изключително трудно състояние, дори ще кажа, че този сектор, с който имахме срещи, обмислят да направят предложение да наемат работници от други фирми, от такива компании, които в момента изпитват трудности временно, чрез граждански договори или с трудови договори с съгласие на основния работодател. И ще се обърне и тук ще анализираме и утре, както министър Горанов спомена, има среща с големите работодатели. Ако има такива сектори, които имат такава възможност, да използваме тази възможност на закона, ще бъдем благодарни. Между другото, да се обърна към представителите на бизнеса, работещ в България. Всеки дневно получаваме предложения за всякакъв вид помощ. Благодаря им. Това показва, че когато сме заедно, може да постигнем много. Благодаря. Само ще много уточня.
уточнение, ако ми позволите. Всеки полет, кацаш на летище в Република България, ще бъде прецизно сепариран. Какво имам да видите? Даваме си сметка, че голяма част от полетите се осъществяват чрез транзит и трансфер през други летища, така че предварително ще имаме информация за пътуващи, които идват от държави, които са поставени в ограничителния списък и при кацане на летище, в случая на летище София, те ще бъдат сепарирани предварително, за да бъдат отделени, съответно преглеждани от тези и да се вземат мерки да пресигат от рискови държави. А ограниченията за полети ще важат както от вече споменатите Италия и Испания, така и от Иран, Китай и Южна Корея. Да, ясно, че нямаме директни полети с Китай и с Южна Корея, но ограниченията се въвеждат за полети, които е възможно да се случат, т.е. не само за редовните, а и за други такива. Така че пътниците, молбата ми е да проявят търпение с оглед необходимостта от сепариране на всеки един полет, което ще отнема известно време, но всички разбираме, че трудностите трябва да бъдат посрещнати с разбиране. Благодаря ви. Понеже в последните часове се развиват много спекулации в различна интензитет и в различна посока, искам да обърна внимание, че няма нито един град или населено място карантиниран за свободно придвижване на български граждани на територията на страната. Слухове от типа, че ще използваме въоръжени сили за да ограничаваме движението около столичния град и други градове, са най-малкото неверни. Не говорим за подобни слухове, има квалификация в наказателния кодекс. Искам да ви уверя, че всички мерки, които взимаме, действително са свързани с намаляване на струпването на много хора на едно място като основен риск за пренасяне на заразата, но това в никакъв случай не означава ограничаване на придвижването на хора на територията на страната и в този контекст са мерките, които господин Желязков преди малко коментира с Българските държавни железници и другите части на наземния сухопътен транспорт. Така че моля ви, не давайте пространство, връщам се към медиите, на подобни спекулативни целящи всяване на паника лъжи. Всеки да си бъде отговорен на позицията на която е. Ако има нещо допълнително като ограничение, които от страна на правителството и кризисния щаб трябва да бъдат наложени или анонсирани, то ние ще ги съобщим, а не сайтове за фалшиви новини или някакви други хора, които с перверзното си мислене опитват да трупат дивиденти в период на подобна криза. Благодаря. Както виждате, се пренастройват и реорганизират всички системи на държавата. Колко дълбоко и колко продължително ще бъде това, зависи от динамиката на ситуацията. В зависимост от нуждите, ние сме в състояние да предлагаме нови или различни решения всеки ден, както ако дай Боже има облегчаване на ситуацията, да обменяме вече взети такива. И ако след целият пакет мерки, с които ви запознахте днес, някакво останало убеждението, че се спира живота, не. Живота продължава, само призовавам за повече отговорност и дисциплина и спазване на ограниченията. Живота трябва да продължи. И въпреки, че бяхме много изчерпателни, ако нещо останало неясно, въпроси. Да, един въпрос от мен, ако позволите, към вицепремиера Дончев. Обсъждате ли или не мерките, които генерал Кричински поиска с още от своята реч, своя ближни? И кой бизнес утре на практика ще може да отвори вратите? Кой бизнес ще може да отвори, кой не може, има изключително ясна заповед от здравния министър. Тази заповед не е променена, нека всички да я четат внимателно. Министър Ананиев, заедно с колегите, беше тъй добър да даде допълнителни разяснения по нея. Докато няма промяна в обхвата на заповедта, ситуацията остава така, каквато е. Обсъждат се всякакви мерки. Много е труден баланс между това да се съхрани в някаква степен нормалния живот и в същото време да не се допуска разпространението на вирус. Разбира се, и да не
поставен под угроза съществуването на някакъв сектор на българската икономика. Към момента ситуацията е такава, каквато е. Ако има промяна утре сутринта, полунощ или утре на обяд, ще ви съобщим веднага. Лорен Джо, Нова телевизия. Тоест разбираме, че до момента към днешния ден и час по-строгите мерки на генералното чисто стават на масата, все още ги обмисляте. И вторият ми въпрос е, тези всички мерки, които споделихте сега пред нас, е необходимо да минат през извънредно заседание и депутатите да ги облекат в някаква законодателна форма. В отношение на втория въпрос, част от тях да. Имайки предвид оперативността, която демонстрира последните дни парламента, заедно, че това ще се случи по най-бързия начин. По отношение на първи въпрос, ако взетите мерки не дават необходимия ефект и ако в обектите, които са разрешени за посещение, наблюдаваме струпване на хора, т.е. генериране на допълнителни рискове, няма да се поколебаем на база препоръките, които получава Кръщава, списъкът с обекти да бъде решен. Други въпрос. Стоян Тричко, България, господин Горанов, казвате, какви мерки ще предприемате за подкрепане на бизнеса, но как гледате на идеята, която дойде от една от работодателските организации за така наречената банкова ваканция или също и данъчна ваканция за малкия бизнес, който се очаква най-много да пострада от тази криза? И какви точно са финансовите възможности на държавата към настоящия момент и колко пари са изхарчени до момента от държавата за борба с коронавирус? Държавата е изхарчила няколко десетки милиона в последните седмици във връзка с осигуряване на допълнително медицинско оборудване, покупка на дезинфектанти, знаете новите намерения за финансиране допълнително възнаграждение на заетите в непосредствено медицински специалисти от всеки ранг, заети непосредствено в работа с пациенти, които са с показан на COVID-19 зараза. По отношение на всяка вид ваканции, нека на този етап да се ограничи до детската ваканция. Банките са посредници между вложителите и тези, които са получили кредит от тях. Този баланс е много тънък. Аз не бих го препоръчал. Естествено, всяка търговска банка има определено ниво на гъвкавост и собствена преценка. Не вярвам за месец да не могат да проявят гъвкавост. Пак казвам, тук не трябва да се отива в другата крайност, използвайки извънредното положение, целият стопански оборот да бъде блокиран от недобросъвестни кредитори, защото няма да ви изненадам с това, че разходът за един екип за друг е допуснен в икономиката за недобросъвестно да се натрупат огромен размер просрочени задължения между недобросъвестни длъжници и добросъвестни кредитори. Това е една грешка, която ще взриви допълнително и ще затрудни и тази част от бизнеса, която не е ограничена от мерките, които предприема правителството. Иначе държавата разполага с резерва в наличност, който се обнародва постоянно на страницата на Българската народна банка, малко над 10 милиарда, но при ежедневните разходи, които ние се налага да правим, ако бизнес, който не е след кризата, реши да се държи недобросъвестно към фиска, тези средства няма да стигнат за много дълго време. Защото месечните разходи от бюджета, за да платим пенсиите, да платим на заетите в държавната администрация, да платим на полицаите, да платим на докторите, медицинските сестри, всичко от едно място. Да, държавата чрез организационни мерки трябва да помага, но всъщност бюджетът е един механизъм за преразпределение и това, което създава реалната икономика. Имаме възможност за краткосрочни мерки и решения, но нека да не мислим, че бюджетът може да замени реалния сектор. Реалния сектор създава бюджет. Министър Горанов, аз имам един въпрос към вас. Може само по един изградател. Вижте ли сега, ще посъветвате фирмите, които имат служители 60 години и над 60 години, тези служители да излязат в отпуск, тъй като знаят, че са в рисковата група. И също така, как ще бъде организиран транспорта на българите от
прекарва по-лесно от по-майки, по-здрави организми с възрастта и с слабването на имунната система, се прекарва по-трудно и по-тежко този вид заболяване. А дали 60 годишните трябва да бъдат на работа или не, нашия премиер ходи всеки ден на работа, така че не виждам особено ниско по това начин. Това, ако някой служител прецени, че иска да вземе отпуск или не иска да ходи на работа, това е естествено негово право. Аз коментирах икономическа мярка, е да дадем възможност на тези работодатели, които са невъзможност краткосрочно да запазят размера на своята заетост, да се хранят. Защото ако така или иначе определено предприятие или примерно ако щеш един ресторант, ако е решил да се раздели с целия си персонал в утрешния ден, ние ще му предложим механизъм, той да ги се храни, плащайки 60% от тази сметка. Естествено, ако той има намерение трайно да преустанови своята дейност или не вярва, че скоро може да се върне към нормална дейност, негово право е. Така или иначе, ако той утре ги освободи, а след месец трябва да ги търси същите хора, ще икономически не е целесообразно да не му даде възможност, макар и за краткосрочна мярка, да споделим неговите усилия, да запази бизнеса си, да запази заетостта, защото заетостта в подобни кризи страда като, как да кажа, първото нещо, което страда, това са обикновените хора и заетите в най-бързо засегнатите сектори, вследствие на увеличението, които наложим. Господин Горанов, ако позволите още един въпрос от Нова телевизия. Какво мислите обаче върху предложението на БСП? Те искат да се наложи мораториум на плащанията за битовите задължения. Те са добри в това. Мисля, че тази мярка е доста пресилена, защото пак ще повторя, разходите да не са приходи за други. Видяхте последствието в моратория върху плащането на домашния дълг, ако не си платите електроенергията и електроразпределителните дружества не могат да заплатят на производителите на електроенергия, а те не могат да платят на мините за закуплените въглища. Крайният резултат сами може да предвидите. Мисля, че трябва да запазим поведението си в рамките на това, което изисква ситуацията. Тя изисква ограничаване ступването на хора на едно място, икономически мерки, свързани с преодоляване на първия шок, свързан с загуба на заетост, мерки за осигуряване на ликвидност за бизнеса, чрез инструменти, не повече от един, с които разполагаме, свързани с Българската банка за развитие и Европейската инвестиционна банка и Европейската банка за възстановяване и развитие. Оттам нататък подобен тип крайни мерки на третия ден от извънредно положение да не си плащаме тока, наистина отиват в една крайност, която първо не се налага, защото ако приемем, че определена група хора са засегнати, то засегнати са тези, които в момента по-трудно правят бизнес заради ограниченията от петъчния ден. Не виждам причина. Примерно един магазин за хранителни стоки или една аптека, която в момента реализира пъти по-големи обороти, нейният служител да си плати тока, защото видите ли колегите от БСП предлагали лично да не си плащаме. Това е утопия в един друг свят. Теди, моля те да изчакаш. Три пъти. Говорихме с министър Желязков двустепенни мерки. Първо след да ограничим пускането на нашата територия на полети от рискови дестинации. В случаите такива са определени от страна на Министерството на транспорта, Италия и Испания. Ако след време се установи в следващите дни, че има обективна невъзможност на български граждани да се завърнат от тези дестинации и се отправи подобно искане от страна на български граждани през външно министерство, имаме готовност с помощта на частния бизнес да организираме подобни, забележете, платени, чартирани полети. Но, нали не разчитате, че с нашите данъци трябва да събираме всеки български граждани от дестинации, това че това е екзотични, на които той със собствената си воля е решил да посети. Има
ситуация и невъзможност да се организират самостоятелни пътувания, сме обсъдили възможност с помощта на частния бизнес и авиопревозвачите си в България да организираме подобни полети. Пак повтарям, при заявено достатъчно желание и при ясна обективна невъзможност за организиране на подобни превози за от тяхна страна и пак повтарям, не за сметка на бюджета. Още един въпрос, че има работа. Министър Горанов, по колко мярката за работодателите, които могат да се обърнат към вас, ако са някакви студенти, служители, мислите ли, че е възможно да има некоректни такива, които да прехвърлят отговорността на държавата и както бихте пресекли такива некоректни работодатели? Винаги има риск, затова тези мерки са много трудни. На английски има един термин, не на английски, той е просто детектици, поранен казар. Тук си повечи както по отношение на тези, които са недобросъвестни, използват моментите за натрупване на свръхначалник, така и по отношение на тези, които разчитат да измамят системата. Затова казвам, че мярката е едномесечна. Ще следим естествено за редуса на злоупотреби и преценката, доколко действително съответния бизнес е засегнат от непосредствените проявления на ограничението, които налагаме, ще бъде извършвана от служителите на Агенцията по заетостта, които ще изучават заедно с представителите